Ето казвам ви за едно участие на Ивана. И аз видях нагледно как тази жена се опитва да симулира това, че има екип. Чак ми беше дала някакъв бач, на който пише гримьора на Ивана. И искаше аз да го нося в НДК този бач. И аз си казах: Ивана, аз те виждам теб за пръв път. Никога до сега не съм те гримирал, не си ме търсила нито за клип, нито за участие. Сега ме търсиш тук за това участие в НДК. Аз не мога да сложа бач, че съм твой гримьор. Аз не съм твое притежание. Да не говорим, че никога не съм работил с теб. Това е първият ангажимент и между другото последния. Тя повече не се обади. Как аз ще си плюя на името и на името и ще вставам собственост на някой и ще пише на баджа ми гримьора на Ивана. Вика, за да могат да те пускат навсякъде. Викам, аз не смятам да съм от гримьората, къде да обикалям из НДК по коридорите. Викам, няма нужда да ме пускат, викам, навсякъде. Благодаря ти. Значи бил съм някъде около на 20. Да, сега съм на 22, да не се издавам. Но бях по-мъничък, може би на 20, не знам, нещо подобно. Ти си бил много мъничък. Много малък бях. Така. И тя симулираше през цялото време, говори който влезе в стаята, в гримьорната. Екипа ми, това е мой екип. Екипа ми, последвайте ме екипа ми. Ама аз точно това казвам, че ние в България нямаме такива екипи, каквито имат на Запад. 2-3 стаи смени и ни кара аз да разопаковам, да прибирам всички гримове, да отивам после в другата гримьорна, там светлината ни била добре. Аз викам, на мен обаче ми е перфектна светлината. 2 пъти ме накара да събирам куфари, да се местя в различни помещения, само и само да се прави на някаква примардона и да показва, че има екип. И тая дума екипа ми, а Бони е същата. Бони по цял ден говори за екипа й. Какъв екип имат? Като нейната на мъжа и сестра му е нейната шофьорка, озвучителка, Еми, беше дълги години и сега тя се чупи оттам, защото не може вече да е понася и отиде при Джордан.